Здравейте, приятели! Сега ще правиме пранкове на Бояна. И... О, оператора, колко хубаво ме снима иначе. Добре. Ами, сега почва първия пранк. Тя спи в момента и ще се будим с... Кючеки! Тя с нощи се спа с дрехите си. Кика, сега. Да, почва пранк войната. Хора, влизаме. Ето я, тя там спие. Тук сега само да я покажа. Тя спи. Сега ще пуснем. И песента пускаме звукът на Макс. Готово. Свят като никой. Няма да се събуди. Давай! Ти нормална ли си? Давай, играй! С дрехи. Кючеци! А защо съм с С дрехи? нощи заспа. Давай! Дай ми телефон. Пускай, бе! Няма така. Кючека, Боничка! Ще викам на уход. Кючека, Боничка, ставай! Ще ме ли станеш? Ставай. Ставай, айде, снимам влог. Ставам, айде, спирай го този звук. Спри го. Спирам, спокойно. Хайде. Хора, един... Добре, отивай, айде. Тя отива да си измие зъбите. И хора, искам да ви кажа, Бояна току-що отида да си измие зъбите, аз докато отида да сменя горчицата. Тя ме изпревари и пранкът е провален. Исках да изложа горчица в пастата за зъби, обаче тя много рано тръгна и сега стана... Ето я. Изми ли си зъбите? Хайде, идвай! Изми ли си зъбите? Да. Много бързо. Еми, аз бързо си ги мия така. А ти набързо. На мен не ми показва веднага. Добре. Хайде, лади, играеме тука. Чакай малко, чакай. Защо не отидеш до туалетна? Аз ще отида до туалетна, не? Добре. Дръж, бей! Хайде, Аз ще докато дойда. покърнем. Хайде. Черпи детето, има рожден ден. Няма! Добре, айде. Все едно не знаеш, че се шокувам. Добре. Айде. Тръгвай. Дано да се усреш в гащите ти. Добре! Хора, сега тя ми даде бисквитите. Обаче аз сега тя ще вземе най-отгоре бисквитата. Обаче аз ще сложа нещо горчица, за да й е люто. И ще сложа това един прах, който е лют. Сега ще го нанеса, само да ходя да взема. И обаче аз ще съм в кухнята и не мога да снимам. Хора, тук ще си дойдох от кухнята. Сложих отгоре малко, не се вижда. Сега ще викна Бояна и ще стане добре. Сега. Пранк война продължава. Ето, хора, викнах я, хайде, идвай. Я да идем на бомбони и хем ще играем на... Това само пада от стойката. Аз ми щупи стойка. Пусни го тук. И защо си с моята стойка? Защото е така. Ще щупа телефона. Айде, бей.
Ще спрем. Ако не искам да я... Между другото, да знаеш, правим влог. Защо? Чупена бисквитата. Защото аз си изядох малко. Добре, ти си хикс, аз съм кръга. Обаче един кръг липс. А, не липса нищо. Мозък ми е липса. С какво я бисквити? С какао какво да са? Защо е гърчиво? Какво бе стана? Гърчиво е, бе! Аз искам да пия вода. Оф, хора. Хора, пранк война се получава! Много се получава! Да. Така, хора... Спри, бе. Звъни. Ало? Хора, Бояна говори. Хора, стана и люта. Кога трябва? Днес? Аз сега трябва да отида да направя на едно момиче гривна. И баш сега ли си почнаха парите? Има сватба едно момиче и иска да направим на едно момиче. Чакай! Статуята му. Ще чупа главата. И сега сама ли ще му оставиш? Еми, не си сама, Айде, има музика. Тръгвай. Има и куче с теб. Чакай да си взема телефона. Тръгвай! Излитай! Разкарай се! Изчезвай от тук, не искам да те виждам! Давай! Разкарвай се! Навън е много топло, не мисля да си взимам яки. Добре, айди. Излитай, не искам да те виждам. Намери той, бе. Ей! Ще взема голямите. То не знам къде са, ма. И спри тази камера, се ти щупа този кумър. Айде. Айде да не те виждам! Дано да излетиш. Да те вземат. Да излетиш. Айде. И хора, сега следващия пранк, това е мокро, така както гледате. Аз ще го сложа отгоре и там. Сега да желате. Така. Тя ще ме пита защо я го сложи. Обаче тя ще кажа просто така. И ще поиграем тук. Ето тук. Ще играем. И да, сега я очакваме. Тя вече от колко време. И да, пранк войната продължава. Оф, хора, вече от половин час я няма. Сигурно излетя. Мечтата ми се сбъдна. Дано. Сега... Защо не взема да изпадна? Да. Ало? Бояна? Какво ти стана? Излетя ли? Ма един час ли една гривна направиш? Давай, гръмнай се. Хора, един час една гривна прави. След малко вика се и пие чай. Приятелката й направи чай. Да. Ето те, айде. Защо ми каза да се гръмна? Щото да се гръмнеш. Добре, айде оставя тук и приготвих лъсъмни игри. Виж там всички гривни ми излетят. Виж я. Всички маниста се казва, госпожице. Много Айде сядай, госпожо. сприцово. Хора, сега само да ви кажа, само да не ни чуе Бояна. Тя малко трябва да изчака и тогава като подпие газа и... Ехо. Какво бе? Какво говориш? Сядай, айде и под мен има. Тука. Защо тук? Да, сядай, айде. И като подпие това калина и тогава то ще се намокри и тогава тя ще усети, иначе веднага тя няма да усети. Да, надявам се да не ме чува. Добре, айде да почваме. Айде! Айде, давай, аз съм кръгчето. Хайде, Бояна! Защо газа ми е мокър? И подгизнал? Не е подгизнал, спокойно. Айде, сядай. Чакай. Това нещо пранк ли? Спокойно, не е пранк, такъв пранк те гони. Защо е мокро? Добре, айде, хвърляй го там и сядай. Чакай да се преоблека. Ти...
Защо мама и тата са ми купили още един такъв клин? Защото нали за рождения ти ден аз ти го подарих. Тук пак е мокро. Сядай. Такъв е. Изсъхна. Добре, айде да Аз играем. съм Хикса. Марш. Аз съм първа, защото хиксчета са повече. Ти си, да. Ще те затворя. Хора, ако загубя, не ми се сърдете. Просто съм малко гъла. Сбърках местото. Никой не спечели пак. Първо хиксчетата се започва, защото те са повече. Давай. Ей! Пак никой. Махай се, няма да играем. Не ми гръмвай се. Бояна, искам да ти кажа нещо. Ела, седни. Седни! Тъпо. Защо се кринч? Откъде да знам? Ела първо малко. Ела. Чакай, Ела бе! камерата. Гъс. Само да прави. Ела. Искам да ти кажа, че това с събуждането, това с бисквитките и това с мократа кърпа беше пранк. И вие го гледате? Ще има отмъщение. Имаш отмъщение. Спирай камерата.